ние селените ти га изкараме държавата от кризата. Нема да ти изкарат от кризата държавата нито Пампорово, нито Златни пясти, морето. Това е всичко там е скубачеве, там са кръци, измамници. Кой може да има 70 хотела с нормална работа, бе? Никой. Остайте го, селенина. Нека да си гледа овците. Нека си гледа козичките. Нашия истински живот е тука, в самата ни държавичка. Имаме малка държава, но прекрасна държава. Имаме при нас в село Катунци страхотно вино. Не е реклама. Истина е, да знаете. От рекламата не продава. Вкусното продава. Имаме страшен боб. Страшни картофи. Праскови там, Сливен нагоре. Колегата Лечков къде беше? Какво? Жита. Страхотни. Какво искаме, бе? Море. Приказка. Вие знаете ли, че цяла Европа има три пръста земя, бе? Отдолу е скала. В цяла Европа, а някой нека да ми скаже на мене, къде има чешма да пийните водичка, бе? А ако не остават селяните да се движат и да работят както трябва, тази държава друг не може да ги изкара от криза. Разбирайте го. Имаме едно селце тук, село Златолис. Води ми се, кмет съм на това селце, защото са 18 човека в селото. 12 баби и они са набор, да кажем така, 1912 и 13 година. Изкарали да продават, така хубава черква имаме, прекрасна, посещава се от всякъде, няма да правя реклама, майната е на рекламата, баба Стойна преподобна, сами си ги докара тука. Изкарал отвънка да продава два буркана, примерно лютиница, три буркана сладко от смокви. И довадат едни тарикати от Благоевград или от дека някакви такива, дек се правят на така финансов контрол. Хей! Каков хей, бе? И га проверяват тази жена и викат, абе, бурканите, вика, не са издържани към хей, към тия там, нали, мярките, дето били по Евросъюза. Какъв Евросъюз, бе? Ма тия буркани, такова сладко в Евросъюза, они не може да направят. Такова, това те са правили на времето. Сега вече не може да направят. От тази жена го прави с истински смокви, с захар и отгоре не го запечатва с капачка. Тури един картон и го вразува с въженце от страната. Това е истинското сладко. Отгоре му хлисало, верно е. Да, ама, убаво. И ми се обаждат на мен по телефона, бе, вика, кмете, тук има едни, вика, им са българи, им не са българи, не може да се разберим. Отбе, викам, бабо Нушо, не може да се разберите, а бе, вика, говорят на български, па не може да се разберим. И викам, от не може да се разберим. Ебе, терат нещо, па не може да се разберим, що терат. И викам, що ви терат, бе, ми не знаем, що ни терат. И аз от тук се дигам да ида гор, отивам, они терат апарат с вискална памет. Касов апарат, она е 1912 година жената, бе. И може ли да има още такива идиоти в тази държава? Абе, остайте го селянино се. Тая женичка е изкарала там да изкара 5 лева или 10 лева и утре като дое внучето да може да пофаля да дае на това внуче, да каже, я бе чедо и от мен 10 лева. Оти ако не му дае два пъти ки дое, и оно нема, и оно внучето нема да дойде повече. Прасето ки узаконим хуманно. Мита ние ако не се съберем 10 човека да го потрупаме отгор прасето, и да го заколим и оно да ни цикне. Ми той като ни цикне едно прасе в една къща, седно не е за кланове. Какви са тия? Токи му пускали, инжекция ки му. Това такива простащини, аз не мога да разбира. Нека се съобразяват с нашия народ, с начина ни на живот. Нашия начин на живот. Това са традиции при нас. Все едно, едно малко бебе да не е изтрино с мас, свинска мас. Ми че онова дете, ако не е изтрино с мас, оно не може да му се сванат. Колко ли как трябва, бе? Ако искат да не унищожат като държава, нас турците не са не унищожили 500 години. Ние ки унищожим Европа. Не уни нас. Ние ки им турим чапарагата. Не уни на нас. Повече няма какво да коментирам. На всички емигранти, стискам ви палци, приятели.
белки малко поне нещо да се дръпна в тази държава и се приберите насам. Там ки ви е само таксирато. Дано се оправим.